Здравейте, уважаеми зрители на телевизия СКАД. Вие сте с политиката на прицел. Аз съм Ивелин Николов. Вижте темите до края на предаването. Тази събота в политиката на прицел ще видите флиртовете на Ердоган с Путин и Съединените щати. Съюзниците на македонизма. Говори Зорница Илиева, журналист. Голямото следене. Говори професор Георги Попов, преподавател по информационни технологии. Аз съм добър ден, Зорница Илиева. Здравейте. Госпожо Илия, преди да започнем нашия разговор, нека да видим така кратки темички, които ще засегнем в него. Да видим. Руският президент Владимир Путин и президентът на Турция Реджеп Тип Ердоган отбелязаха изливането на първия бетон за третия блок на атомната електроцентрала Акую в Турция. Билборд с надпис «Спрете Ердоган на Таймс в Нью-Йорк» предизвика гнева на Турция и турската общност в щатите и рекламата беше свалена. Ердоган обвини Съединените щати в подкрепа на терористите от ПКК. Бившият премьер Ахмед Давотогу заяви, че Ердоган тегли Турция далеч от Европа. Така, се хвана за последното изречение на бившия саратник, не само премьер на Турция, бившия саратник на Реджеп Тайп Ердоган. А като че ли наистина Ердоган тегли Турция далеч от Европа, но и далеч от Съединените щати, поне на пръв поглед. Да, той изрази такова становище и не забравяйте, че е лидер на нова партия, която се отдели самостоятелно в бъдеще. Mm -hmm. Гиледжек и тази партия, разбира се, се явява а, противник на партията, управляващата в Турция, партията на Ердоган, партията за справедливостта и развитието, защото тегли от нейните членове и затова се отбелязва до известна степен и това тревожи Ердоган спад на привържениците в не... за неговата партия. Много интересни процеси протичат в вътрешен план, а най-вече и във външен план относно Турция, Анкара, политиките на Анкара. Давуто го да. Вътрешен план той атакува много остро управлението на Ердоган и има своите основания. .е. Той почива становищата му почиват на факти. Но в същото време, по отношение на външната политика, цялостната опозиция в Турция, включително позициите на Ердоган съвпадат с политиката на Турция, която тя води на международната сцена. И това никога не трябва да се забравя, защото за всички лидери, независимо дали на управляващата партия или в опозицията, лозунга е един и същ Турция над всичко. Добре, т.е. Тоест... Това отдалечаване, което той регистрира, давото го, приема ли се в обществото? Понеже казахте, че неговата партия по някакъв начин ерозира доверието в партията на Ердоган, това тема ли е за ерозия? Има такава тема на дебат и не случайно Ердоган само преди няколко дни на съвещане на неговата управляваща партия, на управителните органи на неговата партия, излезе с голямо изказване, в което казва, а ние ще отчетеме факта, че. Има промени в дейността на нашите министри, забележете, в правителството. Те се затвориха в министерствата си. Те не излизат от две години пред обществеността. И трябва да се вземат мерки в тази насока, т.е. да има някаква промяна, защото отчита спадането на доверие към управлението mm -hmm. и съответно върху неговата партия. И използва случая да каже. Че а, хубаво е в редиците на партията да се влеят личности като, и това е неговия зет Албарак, който само преди няколко месеца беше принуден да свали от поста министър на финансите. Знаете, а, финансовата криза в Турция, спадането на турската лира до степени, които не беше а, изобщо отчитал в своята история, в економически план проблемите, които имаше с Централната банка, лихвения процент и така нататък. И той казва, Тоест... че това отвън идва, щатите му го спрятват. Така, но в край на кращата беше принуден собствения си зет да отстрани от Министерския пост. Сега казва, той доказа своите качества като финансист и за това ще бъде а, една водеща позиция в неговата партия. Това място му е отредил. В същото време а, се очаква, а, партията ще има а, на 24 марта конгрес и там се очаква, че ще направи голяма промяна в а, състава на правителството. Ще смени министри нови, примерно, или на хора, на които имат доверие. Това говори, че във вътрешен план протичат процеси на промяна, на желание за реформи, за да може Турция да излезе от тази ситуация, която е в момента. Не е само COVID-епидемията там и битката, която се води на този фронт, въпреки, че Турция а, е внесла и китайска вакцина, и американска, и Астразенека, и Спутник, разбира се. И те се поставят по желание всъщност на населението. Всеки избира uh, вакцината, с която да се вакцинира. Процесът тече масов е. А, въпреки че там а, също се отчита заболелите. Е. Особено в а, градовете, които са по черноморското крайбрежие. Там са по-голяма да страна, колкото да е нали, по и 83 милиона и с тази страна, която е регионален лидер, се съобразяват, вие не случайно споменахте, а, и е, страни като геополитически играчи, като Съединените Американски щати и Русия. Всеки иска да привлече Турция на своя страна, още Али... повече, че става въпрос за един член на НАТО. Точно където е има много е... проблеми и където Турция е един от проблемите. Член на независима НАТО, който суверенна купи политика. Руски а, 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 противовъздушни ракети. Да, купих и, и това е един от проблемите, които имат с Вашингтон, с Държавния департамент, например. Това е въпрос, който а, външния министр на Турция Чавушгул с вчерашно едно огромно интервю, в което той заявява в... на среща с журналисти, mm -hmm. той заявява, че. А тези въпроси с а, Вашингтон трябва да бъдат решени. И трябва да бъдат решени с въпроси, които имат, защото на Ердоган беше лесно с президента Тръмп да урежда проблемните въпроси. Намираха някакъв личен контакт, защото това беше политиката на Тръмп. А, на, на лична база, с преки контакти. Да, преки контакти с съответните лидери, докато сега при президента Байден нещата са по-различни. Там на институционално ниво се водят преговорите, институцията, Държавен департамент за сигурността, те са тези, които са водещите и говорят mm -hmm. на тези теми с съответните страни по света. Сега, аз дадох пример с изказване на Дъботогун, но той все пак е политик и там гони и проценти. А вашето наблюдение какво е? Продължават флиртовете на Ердоган, така да ги определя, <laughs> флиртовете за Русия и Съединените щати или той наистина вече е направил свой нов геополитически избор? Продължават флиртовете. Не е направил геополитически избор и аз ще се обоснува с факти на този извод, който права. Защото, вижте, вчера има среща в Катар между външните министри на Русия, Лавров, Чавашогло, външния министр на Турция и катарския външен министр, обсъща се ситуацията в Сирия. Тоест, ситуацията в Близки изток, знаете, че президента Джо Байден лансира нова политика по отношение на Близки изток, бомбандира в Сирия, срещу което възрази естествено Русия. Тя е с двата крака стъпила в а, Сирия и там има свои военни бази, които разширява и модернизира. А, знаете, че а, Вашингтон обяви, че стои зад позицията Башара Сад да, да бъде сменен и те не подкрепят неговото управление. Той така, така, знаете, имат си... А, становище по въпроса. Турция също е на такова становище, но вече гласно не го изразява. И сега в Катар, тази среща, която се провежда, а следващата през април ще бъде в а, а, Турция, се казва, трите страни, забележете Катар, и, и трите страни подчертават, че тези срещи по отношение на Сирия не са альтернатива на процеса Астана или преговорите, които се водят в Женева, но това са страни, които имат своята роля и влияние в Сирия политическото решение на въпроса, за гри... защо участва Катар, как се обосновава там, как Защото се намесва. Защото да продават газ през сирийска територия, за да конкурират газпром. Кон... Тоест, възстановяват не е само това. Катар го обосновава с това, че се тревожи за положението на гражданите в Сирия, които са потерпевши. Катар и Турция, не забравяйте, че Катар е един от най-големите инвеститори в Турция. Стара дружба ги е и крепи. Катар е страната, която доскоро беше в конфликт с всички арабски страни. Новата политика на Джо Байден е обединение нали, с всички арабски страни, включително и с Израел. И отговора на Анкара каква е? Подобряване, нормализиране на отношенията с Израел. Включително на Тях казва: Да, ние вървим към една положителна насока и нормализация на отношенията с Анкара. В същото време, срещите, които направи Чавушугу и, също, и а, турската страна, за да могат да се възстановят дипломатическите отношения с Кайро и нормализиране Та, на отношенията, без поставяне на предвидени условия, знаете, в отношение бяха mm -hmm. от а, две, 2013 година Кайро-Анкара. Без дипломатически отношения, от двете страни на барикадата в Либия не им съвпадат интересите. И щом Гърция, заради източното средоземно море и газовите находища около Кипър, а, а, установи контакти с Кайро, в момента даже има между Израел, Гърция и Кипър военни учения около mm -hmm. Кипър. С какво отговори Анкара? Това е нейната гъвкава политика. Веднага контакти с Кайро, веднага е, е, уточняване на позиции и се казва, ние трябва да си възстановим доверието. Така се постъпва. Не случайно споменавам тези настроения. В същото време, само преди 2-3 дена беше в Киргистан е, Чавушло, външният министр. Не. Защо? Защото казва, ние, ние поддържаме контакти с всичките тези централно-азиатски страни, и с тях искаме да установим мир в централния а, азиатски регион. Това са тюркоязичните народи, знаете, много добре uh -huh. там, което разбира се, Русия не, не приема толкова а, така с прегръдка, напротив, защото това са нейни а, бивши съветски републики, които Русия при всички случаи се стреми да не само поддържа връзки с тях, а те да бъдат приоритетни тези връзки. Но Турция, казва, да, на но Турция казва така. Ние включително и с Армения можем да нормализираме отношенията. Вековният враг, знаете, от, ще от годините на арменския геноцид. Така че а, Турция в момента има много активна външна политика. Даже че Вулшогул във в вчерашното си интервю казва ние предложихме на Европейския съюз път на карта за да можем да нормализираме отношенията във връзка с това, че Европейския съюз му предстои среща на върха да обсъжда отново отношенията Брюксел-Анкара нали? и дали ще има санкции към Турция, както се заканва. Да. От една страна изказванията в Анкара са, ние не сме държава, която се бои от санкции. Напротив, няма да приветстваме, ако не ги поставят. Нали? Ние сме държава, От друга страна, обаче, иска диалог. Искат диалог, искат а, да възстановят нали, така, процеса, който е за членство. А в пътната карта какво са включили, на което Бруксен не отговорил? Отново въпроса за визите, отново митнически споразумения, отново въпроса за бежанците, т.е. парите за бежанците, т.е. това, което се интереси на Турция. И не случайно тук и опозицията в Турция, която се стреми да се обедини, за да може да свали от власт Ердоган, ако има, разбира се, изварени избори, ако той ги предизвика, защото няма кой друг да ги предизвика, mm. трябва да се обедини, ако иска да, да постигне успех. Добре, но Казват, казвате, все още не е избрал своя геопрофил. Не, ге... не е избрал и геополит. няма да избере, ще лавира. Но ето, па, аз се връщам веднага на първия пример, с който започнахме предаването. Построяването на... А... А, Всъщност, е. поливането на бетон. Да. Ами това е, доколкото аз съм се интересувал, а, то не е въпрос само на, на атомна централа. Това е геополитика. Смисъл такъв, че а, за да се развива атомната енергетика на дадена страна, производител, тя трябва да строи нови и нови блокове. Инфраструктура, нови блокове. За, това... за, да, за да, става все по-добра. То, за това е голямата конкуренция между американски компании и това е руски влияние така. на Москва. И това е влияние. Точно. Че... Иначе той човека пак след ракетите <laughs> дава още един Сигнал, че си избрал нов партньор. Значи, и в същото време, в Черно море, турски кораби, заедно с испански кораби и румънски, акустират къде, в пристанище Одеса, а, а, което знаят, да, той е на територията на Украина, но той е под носа на Крим, т.е. под носа на Русия. това са бойни кораби, кораби на НАТО. Но те са под флага на Турция. Не само на Турция. Четирах и другите държави. Тоест, от една страна се казва, нали, е, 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 Русия, ние сме. Ердоган при откриването, разбира се, виртуално на тази атомна централа, нали, той се обръща към Путин с скъпи мой приятели Путин. Mm. И в същото време, че Вушо го разговаря с Блинкен, държавния секретар на Штатите, Кълън, който е а, първия съветник и говорител на президентството, т.е. на Ердоган, той разговаря пък с Силиван, знаете, който е по сигурността в Вашингтон и предлагат среща. Т.е. по телефон не можем да решим въпроса. Трябва да седнем на масата преговорите, за да уточниме нещата. Та малко като турски пазар. От една страна... Е как работи това нещо? А, това, това е нещо, очевидно... Нали... На този етап работи. В такъв смисъл. Нито Русия, която иска да привлече Турция, разбира се, като един институционен партньор, партньор, който е тактически, за да може от една страна... Това са интереси на руската. Това са имперски интереси. Разликата между другото, грешката по-скоро на Запада, знаете каква е? Те възприемат Русия като съветски съюз. А Русия империя е имала история и преди Съветския съюз. И тя винаги е отстоявала свои интереси и затова се казва имперските интереси на Русия. Не са само на бившия Съветски съюз, когато наистина беше а, един от двамата геополитически играчи в света. Сега вече Китай е сега в тройката. Да, тройката. А, всеки се стреми да привлече на своя страна повече съюзници естествено в стратегически план няма гаранция, но вижте щатите какво правят разговори. С Япония, с Индия, с Австралия. Срещу кого? Срещу Китай. Срещу а, експанзията, както казват Китай. Но в същото време Индия е най-големия вносител на руско оръжие. Цялата й армия е въоръжена с руско оръжие. И, и, и те купуват С-400 в момента. Значит... Тоест, а, геополитиката. Трябва да се следи много внимателно, защото сигнали от всякъде идват, идват. И вижте, аз ще ви дам още един сигнал, да. който е малко извън нашата тема. Знаете как, в каква ситуация е в момента Елизабет, Кралицата на Великобритания, след това прословото интервю. Да, там. Астра Зенека, Актаките, което между другото е фирма на Великобритания и на Швеция. А, руските създатели на Спутник, а, ви, те работят заедно с Астра Зенека. И в същото време, вчера, Кралицата в едно интервю, такова видеоинтервю с ученици, mm -hmm. разказва за срещата си с кого с Гагари, колко бил чаровен, колко бил симпатичен, той не знаел английски, но и направил великолепно впечатление. Как се връзва това с а, геополитиката и в момента наистина сложните отношения след случая е с Крипал? Понеже вие великот... отворихте да. скопата само аз да затворя. Наистина, аз всичко друго приемам, а, нали, включително там да се разменят а, стрелички за атомни проекти, да, за да, ракети да, да. или каквото искат да правят. Но аз го виждам в България, че едни нали, нали, така проруски насочени хора атакуват западните ваксини, едни нали, прозападно на, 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 на такива настроени хора атакуват руските ваксини което това не е правилно, защото в крайна сметка, това е въпрос за, за здравето на хората, на хората. И просто не е редно. Нали? Не говорим за ракети НАТО, вършавски договори, каквото и Но, за да било. Но, понеже приключваме разговора, може ли да се общи така? Тъй като в момента големите, а, примерно Русия и Штатите, а, търсят партньори и охажват всеки, да. за това Анкара си позволява да бъде охажвана от Лавирам, да, и да и получава между... само блага. Разбира се, и между нити... Не само блага. Да защити собственици интереси. А интересите какви са? Не само на Ердоган, на Турция суверенна, независима Турция с право сама да взима решения и затова се изпоровете в източното Средиземноморие, където Блинкен им казва, вие там правите провокации и ние не можем да ги подобрим. и в същото време знаете базата, която строят американски шати НАТО в Александрополис, което е трънфокото на Анкара, разбира се. Анкара казва, вие не можете да ни забранявате, ние да взимаме собствени решения, да защитаваме собственици интереси и затова преговарят и на тази тема за източното и търсят съюзници. Дали ще Египет, дали ще Израел за срещата с гърците под натиска, между другото, на Европейския съюз, а, на 17 ще бъде, но yeah. няма да има решение на въпроса. Там е много сложен конфликта. Въпросът за Кипър. Знаете, Турция казва, ние настояваме вече след 53 години безплотни преговори да има две държави. Турска Кипърска република и Гръцка Кипърска република, Съединените американски щати чрез Блинкен казаха не. Трябва да се намери решение да бъдат обединени. И тук ето още един щекотлив въпрос с щатите, което обаче не пречи в същото време да искат контакти и да нормализират отношенията и да подкрепят политиките в рамките на НАТО, нали? да пращат. Украина, в Украина как действат? Срещу интересите на Русия. Изнасят оръжие за Украина, ще им дадат а, този дрона, който им спечели битката а, Турция. Турция, разбира се. Тоест, mm -hmm. .е. Рус... не признават Крим. Тоест, .е. с Русия приятели и в същото време в Либия за Крим, за Украина, имат на точно противоположни позиции. И за това се получава тази, както ви казвате, да... Разбрах, да, разбрах тезата и ще видим доколко ще продължи доколко ще успее, това, тази игра. Да видим новините, след тях продължаваме по темата за македонизма и неговите съюзници.